майната му на всички въпроси. Аз искам ти, мамо, да ми разкажеш за твоето детство най-вече и за баба. Изпълнено със страх. Единствено и само страх от дядо ти, така наречения ми баща. Кой е най-големият урок, да ти даде майка ти? Урок, аз не съм доволна от нейния урок. Винаги ми казвала, там където отидеш, нали, там да слушаш, да си послушна, да отстъпваш, винаги такива неща. Да се примирявам с всичко аз. А баща ти къв е? За съжаление, повечето ми спомени са свързани с неговото пиянство, агресия и неговия физически и психически тормоз, най-вече върху баба ти. И защо е било това, не знам. И все още аз съм си такава отстъпчива, жалостива. Така се ядосваш на него в моменти, като изпадне пък в по-такова състояние, пъжал ти фаща. Не ми потече хубав живота от как се ожених после. Винаги имало и върху нас. Ние сме били следващото, завършика на вечерта, но винаги се е почвало с нея. Кога беше първият път да те удари? Първият път беше, като отидох на бал, аз поканиха ни и там пред Балкан Турист, там ми удари. Тогава много съжалявам, че аз съм си такава, нали. И сякаш това, което получават, им се полага. До толкова им се изкривява психиката, че те приемат това като нещо, което трябва да им се случи. Това са заслужили. Аз бременна съм била и мислех, че мъртво кигорода, нали, за лелята и първото. Ритканици, умруци, дек му падне и тъй окорей му. Това е 50 години тормоз. От 75-та. От 75-та до 2025-та. Добре, това любов ли е, бе? Не е любов. Не знам каква е тази негова форма на любов. Не можах да си ga обясня. Дали обича илюзията, че има семейство, дали вижда само нея, дали си дава сметка на това какво се случва с живота и все още. Тук да не станем срам у селото, че се изгонена, че така, нали, разделена. Но като виде после, че и с второ дете, че той си продължава така, майка ми викаше: и 3 да имаш, остави го. Вече е късно. Каквото и да кажа, вече е късно. Вече като по-малка, когато съм била зависима от тях, много ми се искало да се разведе. Ама много. Страх ми е било, че може да дойде да ни гръбне там. А страх ми беше да подам жалба, да му отнемат оръжието. Той като си заканва, че и с нож може да ти заколи. Той излишно, демек. Аз само повече страхове да събирам така. На него просто му харесва да се гаври с нас. Абсолютен стрес през цялото детство, абсолютна тревожност, което ми се отразява здравословно със сигурност и сега. Той един път не се е извинил за нещо и въпреки, че съм била правата, аз се извина, защото сърдени, па после по 2-3 седмици, по цял месец ми сърди. Ние нямахме спокойствие. Много зле им се е отразило. Въобще, все едно са немали родител от страна на баща. Само страхове са изпитвали от него. Страх, стрес за нещо да не го прихвани и да почне и с тех да се зачепква и така. Но не можеш на сила да бъдеш обичан от човек, който просто не те обича. И сигурно цял живот ще се питам защо. Защо ни го е причинил? Защо го е причинил на себе си?
И най-вече на баба ти. Майка ми, татко ми са му задавали въпроси, защо го правиш, нали? Такъв съм си, като пина, нали? Не и пред татко. Ако не съм го обучал, няма да съм го взимал. Първоизточника не, тя е причината аз да се намирам тук. Защото той е такъв, той не се е променил. Той е бил такъв преди аз да се поява. Тя ни го е причинила. Той си знае, че аз няма да го оставам. Демек и така. Окуражавало го е. Виждала е, че тя остава, тя се връща. Тя е съгласна с това, което и се случва. Защото така трябвало жената да се грижи за мъжа си, докато смъртта ги раздели. Де е шибаната смърт. Нали, не ги разделя още. Да, майката ми обвинява повече. Съм отговаряна, че заради тех съм си оставила на този живот да живея. Тя вика, че аз не го обичам, че не се чувствам обичана. Съжалявам, че ми е баща. Съжалявам за това, че тя ни го е причинила. да, ма тя защото пък не е живяла и в другото състояние и така ми го казва, аз така си го мисля. Защото може би аз дълго време като дете съм се опитвала да му докажа, че си струва да ни обича, да ме обича. Той даже не е отишъл да ме вземе от родилното. Толкова не ме е искал. Не знам как да съм постъпила. Мислила съм, че така е по-добре за вас. Не съм имала смелостта да мога да се реша на това. Ако съм се решила, не знам какво е било, ама не съм се решила и от страх, че няма да се справя единствено заради жилище няма. Заради едната къща, заради шибаната къща, може да си в една стаичка, ето като тази, но като всичко минава с разбиране, с уважение, с обич. Аз също го обичах, за да го взема, за да се съгласа. На мен, ако ми е отнето бащината любов, на нея е отнета любовта. Това е било много редко да се изпитали удоволствие от полов живот. Аз съм била наранявана и в леглото, защото той повечето пиян е лягал с мен. И съм силна, че ще има и други като нея. И че това няма да приключи. Но държавата ни трябва да подсигури много сигурни инструменти, закони, институции, общежития, които на оплашените и искащи да се отърват от такова съжителство, да са спокойни, че има къде да отидат. Съветът ми е такъв, да не се остават в ръцете на такива садисти. Направо садисти. В повечето случаи са жени, малтретирани и тормозени от мъже, но има и мъже убити, завършили с трагичния край и нищо не се е случило. Това обезкуражава пострадалите и потърпевшите. Ти си разтрепери, ако трябва да приключваме, да приключваме. Люля се вече от студ. И от адреналин. И от адреналина, да. Аз тебе не искам да те натоварвам много, ма ти притърпнала съм. Притърпнала, яко. И сами и тая вече. Живея с него, колко да не го оставам пак, защото от съжаление и па аз. Той знае, че баба ти живее при него, но тя не го обича. Той от години знае, че никой не го обича. Дали му е доставя удоволствие това, че сме изпитвали страх от него? Сигурно да, за да го прави. Но вече и страх не изпитваме. Вече не изпитвам нищо. Той има ли пистолет още? Нали, както на моето чело го е слагал, така на баба ти най-редовно. Една вечер той ме викна в хола и разбира се, отидох. И си бръкна там в шкафа, където си държеше оръжието. Това беше момента, в който аз видях, че е наистина зареден.
Посмей си и каза, че ще си поиграем на руска рулетка. Сложи ми го на слепочието и натисна един път спусъка. Ти ще пиеш едно кафе с нас? Ще си направя и сам. Добре. Дедо, питам те дали си сети коя съм. Некога посегнал ли си на баба ми? Ай, колко пъти пал съм се пал. И защо? Много ли я биеше по баба? Не е верно това, бе. Не е верно. Некога в този живот извини ли се на баба ми? Не искам. Не искам. Не искаш.